И здравейте хора, в днешното видео ще играем на Roblox и ще играем на две игри. Първата ще е PETA School of Night, а втората ще е Sudder Showdown. PETA School of Night никога не съм играл съм левел 1 и левел 6. И сега за първи път ще играя. Искам това видео да събере поне 20 лайка и се абонирайте за канала и напишете на кои други игри да играеме. И да играем ли на компютър? Чакай да се разкарам. Ще играя за двама. Някой ще дойде ли? Да, дойде някой. Изчезна. Но защо всички се махат? Влизат и се махат. Не, хора, няма да играем на тази игра. Промяна в плана. Ще играем на Sudder Showdown и ще измисля някоя игра. Така, сега планирам първо да играем Чакай да намеря някоя. Това ли е играта? Не. Сега пишеме SCP. Нека да видим една игра имаше преди, не си спомням коя беше. Мисля, че ето тази. И сега в нея ще си намериме приятели и ще обиколиме всичко възможно. Можете да коментирате дали да играя на компютър или PlayStation. Да, мисля, че да. Това беше играта. Имаме лек проблем. Че ми се е скрила раницата. Сега трябва да отида на настройките да видя. Не. Каква е тази тъпня? Искам MP5. И искам това. И имам си бронежилетка. Тук са добавили раници нови. Ето тази раница. P90 ще вземе. Искам бизон да взема, ама нямам повече място. Я да видя все пак дали мога да взема. Не мога да взема. Сега ще обиколиме малко. Отиваме да вземем един хеликоптер и да ви покажа едно тайно нещо, което за съжаление в момента не може да го вземе.
като вземете хеликоптер, продължавате право напред и виждате ли го? Ето този завой. Това тук не искам да идвам. Чакай да обърнем хеликоптерчето. Мисля, че днеска ще има 1 или 2 видеа, защото не съм снимал от много време. Като дойдете тук, излизате и ето тук ще ви се падне такива диамантени неща. Това какво е? Диаманти, ледени неща. Не, диамантени оръжия и мисля, че имаше узи и нещо друго. И хеликоптера не е изчезнал, ама не може да се качиме повече. Аз карам. Бегай, аз карам. Аз иска да карам. Аз се качвам отзада тогава. Тръгвай. Чакай да го питам за приятел. Това, че ме вози. И да, намерихме си нов приятел. Стойте да слезна да отворя портата. И сме готови. Готови. Сега ще отидем на някое място при чудовище. Сариан Хед за сигурност. На какъв е то Weapon 13? Не, хора, ще се респауна. Така съм си добре, просто си взимам едно оръжие и това е. Значи, едни кислородни бутилки и така. Мисля, че сме готови. Един бизон ще вземем и фенер, ако има. Нямаше фенер. Или поне аз не съм видял. И сега ще видиме. Сега ще отидеме при Сариан Хед. Тук, то отивай. Аз имам семейство, отивай. Няма, не, аз ще... Какво е това са? О, не, аз съм с маска. Как умрях. Това чудовище ще си взема един пистолет и това е. Глокче. И отивам да се бегам. Не бе, верно ли? Аз съм забравил играта, хора.
Аз имам Robux и мога да плата. Но това беше много тъпа идея. Но къде е Сарян Хед? Това ще е много голяма тъпня. Там отворено ли е? И бегам. И почвам да бегам, бате. Какво е това? Какво е това? Какво е това? Нищо. Хорчето. Ела. Това не искам да отивам там. Ема защо? Къде е Хорчи? Това ли е чудовището? Вау! Вижте го колко е яко! Това съм го виждал само на видеа. Мале! Това колко километра е? Трябваше аз да съм. Много яко. Вижте го колко е голямо и яко. Да, мене ме подгони. Да. Много е яко. Вижте го колко е бавно. Ела. Хора, имаше една игра, дето си я спомням. И тя беше с едни чудовища. Ти си едно човече, твоето скинче си и трябва да си избереш някое чудовище и след това да обикаляш по някакви планини и глупости. Например, планини. И много ми се доигра са в момента. Преди я играх много. Мисля, че... Не, тъпо това. Да, намерих го. Май е това. Кое ви е любимото чудовище от ето тези? Като Феликс, Саренхед, Уайтмен. На мене за сигурност ми е ден 16. Сега ще ви покажа как изглежда. Не беше тази играта, обаче беше подобна. Ето това е ден 16. 17 по-скоро е. Day 17. То е едно от най-големите. Май е най-голямото. Искам да съм него. Ма как? Какво е това? Как се прави? Не. А това какво е?
Много е яката е 17. Има и много по-големи чудовища от него. Обаче той ми е любимото. Има ли други, които са добавили? Няма. Не, това е играта, ама малко тъпичко. Сигурно са махнали. И да. Ще играем Survivor of the Monster. С Monsters. Това видео ще е доста дълго. Не очаквах. Не бе, това е от уния тъпите кули. Не, това е много тъпа игра. Що е толкова тъпо? Изглежда много яко, ама всъщност не е действително. Това ми напомни, когато бях много малък. Тая игра за сигурно ще играем най-много в този епизод, който се оказа доста дълъг. Или така ми се струва. Какво да няма да стане. Защо да не ще го похъба? Супер. Добре, че имам рълбъкси. Двата калашника за сигурност. Верно не си взех оръжие. Не, картечката. Картечката. Чакай нещо да оправя. Плей. А моля сега да си пусна да са калашници? Не. Малко да увелича, за да се чува. То ще го разката. И следващото за сигурно ще е помпата. Помпа. Не, тая помпа ще е следващото. Някой ме стреля. И може да напишете вие евро или лев. Базикам се, хора, базикам се. Базикам се, хора.
Чакайте тия. Не, паднах. Той я ще бие. Той ли ще бие? Аз само ще ги бия. Някакъв... Бе, той защо ме стреля? Ха-ха, убих някой! Някой ме стреля. Бързо пускай Узито. Узито е страшно силно в играта. Той в живота е силно, ама в играта е много силно. Тук малко паркурче. Опа. Много ми се играе Майнкрафт за PlayStation обаче. За сигурно ще играем. Няма как. Убих още един. Първия ме човек. По-скоро първите двама. Ох, изфръкнах от мапа. Следващото оръжие е калашника. Мини калашник обаче. По-скоро 74. Не 47, 74. Убих някакъв. Взех му кила на това. Хора, няма да играем в Fortnite, ако искате. Хич няма да играем, много ненавиждам тази игра. За Roblox може да подсъкаме Fortnite, обаче не, няма как. Само в Roblox може да играем. Ма истинската не. Той е с 2 калашника, май. Не, с 2 узите. Той е с нещо силно. Това май е картеч. Не, това е някакво картечен пистолет, май това. Не е картечка. Ей, то ми взе кила. Ей, то там май. Ти ли ще ми взимаш кила? Явно той. Чакай, следващото оръжие ще... П-90 за сигурност. Това ми е любимото оръжие на мене. То го убих. Не съм. Не. И то ще мен ще му... Плей. Ама чакай, аз съм в играта, бе. То ми взе килчето. То не знае къде се намира. Не къде се намира той, а аз къде се намирам. Узна. Ха-ха, то му уби преди малко. Бе, той ли ще ме стреля? Кой ще ме стреля? Явно той. Защо има 35 лева? М4А4. Какво говоря, бе, хора? Това ми е едно от любимите оръжия. А иначе е П-90-ката ми е любима. Обаче това ми е на второ място. Бързо. Ей, толкова мап. ОГ мап. Да играем ли Sadar Showdown? Не, няма да играем. Откъде да знам, нещо не ми се играе Sadar Showdown. И от тук всичките избих, освен и то маняк. Извиняй, брат. Беги. Убих го. Ха-ха. 2 срещу 1. Ей, това си го запазвам за приятел, казвам ви. Гой. Да, той е с екип на Барса. Може да напишете кой ви е любимия футболен отбор в България. На мен е Гранит, Владая и Арда. А на вас? На мен много обичам Гранит Владая, защото живее във Владая. Това не трябваше да ви го казвам, ама без диска го казах. И Арда, не знам що.
Черно море не ме кефат, защото тук Левски не ме кефи, ЦСКА не ме кефи. От английския ми любим отбор, американския по-скоро, мисля, че се казваше Ултра Майами. Аз по-утра. Интер Майами. Интер Майами, защото играе Меси вътре. И може да напишете Меси или Роналдо, кой от двете ви кефи. Мене Меси, не знам що. По-скоро мене любимия ви футболист е Зидан, защото е в това. Не мога да говоря, хора, много се средоточих. Гледай колко пъти умрях. То как го оцели? Аз как го оцелих по-скоро? Това е много тежка война. Хора, ще играеме вече на друга игра, защото ми писна много от тази игра. Обаче не си мислете, че ще свърши тук видеото, хора. То ще бъде супер дълго от тези, които съм правил. Няма да е най-дългото видео на света. Има видеа, които са по 9 часа. Например, на Ванкол LLL има видео, което е 9 часа и отваря някакви боксове от Brawl Stars. Между другото, хора, и Brawl Stars ненавиждам. Не знам що. Просто не ме кефи. Може да напишете коя ви е любимата игра. На мен е една игра Stalker, която е много отдавна. Измислена е в 2004, обаче е направена в 2013 и 2012, там някъде. И е направена от руснаци. И малко украинци са. Тогава не е имало война и украинци са участвали. Не знам, хора, защо трябва. Защо такива глупости говоря? Я да си продължиме видеото. Защо това видео е търсене на игри почти цялото? Аз една игра много искам да играеме, хора. Може да напишете кой ви е любимия ютубър. За сигурност съм аз. Моля ви, хора, не ме подценявайте. Не казвайте, ако съм ви любимия ютубър, кажете. Обаче ако не съм, просто кажете, че не съм ви любимия ютубър. И ако нещо... аз няма да се разсърда, защото не може се аз да съм първи. Нали така? Не може се аз да съм първи. Хора, играта ме притеснява. Откъде знае, че съм българин? Това... Хора, извинете, че ми лагва, ама трябва да ги превзема тия. Сета всичко ще превземам аз. Всичко ще превземам. Може да напишете коя ви е любимата държава. На мен е България, честно да ви кажа, защото това е нашата родина, хора. Защо на мен толкова ми лагва? Защо получих толкова пари, като съм до никъде? Може да напишете също в коментарите коя държава най-много мразите. Аз мразя Италия и Испания. Най-много мразя тази Италия. Иначе бих ходил на почивка там, ама за сигурност не и на така да живея.
Като И нека да продължим с това видео. Не знам колко дълго ще е. Обаче няма да е много дълго. По-скоро то още сега е доста дълго. И хора, не се плашете, няма да свърши видеото. А така да няма да свърши сега, а ще свърши след 5-10 минутки, защото ми писна наистина. Много време го правех това видео. Аз без обработка снимам. Понякога обработвам, ама не винаги. По-като съм по-известен, така вече ще почваме всичко да обработвам, да е по-як контента. И така, хора. Това не трябваше да го говоря, не знам, защо го казах, ама нищо. Може да напишете в коментарите дали има ютубър, който ме гледа. За сигурност няма, обаче питам. Добре, и така... Не ми казвай, че по-ще стана... А колко хора има в играта изобщо, я? 5 или 6. Но не. Ще ядосах се. Супер. Не знам, що казвам супер. Не мисля да ходя на там. И хора, мисля, че след малко ще свърши това видео, защото много се изморих наистина. Не, аз правя всичко за вас, хора. Няма да свърши сега. Точно сега не. А сигурно да. Хора, изморих се. Това ще от това видео. Надявам се да ви е харесало. И ако ви харесват тия видеа, абонирайте се за канала и оставете лайк на това видео. И аз казах да събере поне 50 лайка, поне 20 лайка. И надявам се да събере точно 20 лайка или малко повече. И чао, хора!